Здравейте хора! Сега ще ви кажем, че в този клип ще ви кажем, че никога в нашите клипове не сме... Какво беше? Никога не сме били прави, в смисъл винаги сме грешали. И сега ще ви кажем като от грешките. Първа грешка, че да не сте срещу слънце. Точно така, нещо няма да е такова, но в момента много няма слънце и може и така, но е по-хубаво да сте така. Друга грешка е, примерно, да сте на разхвърлена стая. Това е ужасно и много просто. Ама някои хора така снимат. Дария. Това сме ние. Честно казано. Ние така набутваме нещата в ъгъла, колкото да не се вижда на камерата. Но все пак, поне все пак правим нещо. Поне легото ни е подредено, другото не ни е подредено единствено и само заради клиповете. Иначе, нашата е, като си влезем в стаята и двете, просто там става кочина и не знам дори как сме го направили. Да, направихме го за 3 минути, а подреждането за 3 часа. Точно така. Това да знаете какво е било, просто да ви се помощ. Ужас. И трето много срещано нещо е за... Я се обърни, че в момента много ме блести слънце. Така. Сега сме грешка. Но все пак да кажем. Трето най-срещано е, когато започнете клипа да объркате. Примерно, здравейте хора, аз съм Дария, това е Радост и в днешния клип ще... Да, такова нещо. Да, примерно ще ви покажем първите, които в момента правихме, понеже пак сбъркахме при някой такова. Ще ви ги покажем сега. Здравейте хора! Аз съм Дария. Това съм Радост. Ще не може да се каже името. Здравейте хора! Аз съм Дария. Аз съм Радост. Чакай малко. Здравейте хора! Аз съм Дария. Аз съм Радост. И в днешния епизод ще направим неща... Чакай, какво беше? Да, пак. Здравейте хора! Аз съм Дария. Аз съм Радост. И в днешното видео ще пробвам... Говоря на руски в момента. Пробвам. Перфектно руски. Не руски. Здравейте хора! Аз съм Дария. Аз съм Радощчето. Сериозно ли трябваш да го направиш в момента? Нищо, все пак. Здравейте хора! Здравейте, ора! ора! Здравейте, ора! Ора! Чакай да тага пак. Нищо не се получава. А това стана след като изпихме... Спри да пиеш, ма. Айде! Айде, пияне ти да. Чакай. Слънцето ми блести. Не сме... Чао.